естествен. Редувам, вървя по тесен терен. Римувам като бесен, да разсея всеки десен. Пътеките преки не пречат да бъда съвсем неспечен. От грешки и пречки до днешен ден. Живота не е и лесен, е когато си продукт. Тук снесен в края на 80-те. Особено щом си от 082. Не веднъж и дваш минавали на косъм сме. Полуки си оформям като восък и в мозъка пазя. Най-мразя стар батак да нагазя пак. Да не се опазя как да се случи. Улична мъдрост си кътам брат за всеки случай. Мълчи и слушай, изнасям ти лекция. Донесъл съм със себе си на Русеград ректора. Вещи професията, лирическа дисекция. Техническите учим как да си опазиш ректора. Сега аз давам ти урок, това не е кръжок. Това е истинският ни живот. И може би си вече в шок. Сърцето спира, но дефибрилатор удря ток. Сега аз давам ти урок, това не е кръжок. Това е истинският ни живот. И може би си вече в шок. Сърцето спира, но дефибрилатор удря ток. Живееме на бързи обороти. Живота ни притиска, но машината работи. Човека е магаре, товара натоварен. Дебела кожа носи той дори да е ударен. Пулката е ясна, урокът е един. Едни и същи грешки се повтарят до амин. Не вярвам на късмета нито в този господин. Постилам си пътека както прави Аладин. Отлитам на момента както пушек дим. Излизам от експеримента в грозен филм. Зарезам нова лента, сменям продуцента, режисьора и диригента. Стрелям на посока, взял съм си урока. Дърпам шалтера и спирам тока. Сега аз давам ти урок, това не е кръжок. Това е истинският ни живот. И може би си вече в шок. Сърцето спира, но дефибрилатор удря ток. Сега аз давам ти урок, това не е кръжок. Това е истинският ни живот. И може би си вече в шок. Сърцето спира, но дефибрилатор удря ток.